Здравейте от мен, Йора и Учище за креативно учене. УКУ. Учище, защото централната роля в него е на учащия и на ученето. Учището УКУ е онлайн и работи за възрастни от 16 години нагоре до 116 и повече и за деца от 4 години до 18, като има възможност да се правят проверки, пробване на програмите и занятията между двете възрастови групи големи. Отделно децата са разпределени в 5 групи. Те са от 4 до 6, 4, 5, 6 годишни, 7, 8, 9 годишни, 10, 11, 12 годишни, 13, 14, 15 годишни и 16, 17, 18 годишни. Няма строго разграничение между отделните възрастови цикли в детските групи, така че има много възможности за смяна на групи, смяна на възрастови цикли. Деца се развиват по-рано в едно, по-късно в друго. Учището УКУ е доста гъвкаво в това отношение. Интересно за УКУ е, че особено внимаваме и наблягаме на осигуряването на избор. Възможно най-голям избор за учащите. Могат да избират какво да учат, включително занятия, програми, теми. Занятията включват занимания, науки и препитания, като заниманията са спорт, изкуство и така нататък. А препитанията, професии, себегрижа или екологична себегрижа и занаяти.